Здравейте, потребители на YouTube! Ето аз пак съм Слендър и този път съм с мой приятел I'm Winning. Да. И сега ще ви покажем как правим Warp Shop. Но преди Warp Shop ще ви покажа Warp Jump. Ама цепиш. Нацепа. Ето и Warp Jump. Къде? Ми напиши Warp Jump или за телепортни до мен. Добре. Готино. Ето и там горе в честовете са наградите за това, който победи. Къде? Добре ли е? Там въпред ще се пробва да мине. Паднах. Добре, аре, че времето лети. Добре. Добре, аре, сега от лайла на спаун. И оттам сега ще търся на място за шоп. Аз падам в бездна. Къде си, бе? Ето. Върта се в тия количките. Добре, дело. Там долу при басейнче. Добре, идвам сега. Само да се завърта. Ще е забавно. Да. Ето готово. Джумп! Много е готино излизането от спаун. Аре, сега на къде ще бъде това? Шопа. Бак, лицака ми флай. Много ме дразни. Лети ли? Лети, бе. Лети, бе. Абе, този плагин за флая ще го изтрия. Човек, но ти цепиш микрофона. Айде, бе, лети, бе. Това не ще да лети. Имаш супер лак. Забелязах. Виж какъв съм бърз, бе. Ей, без спид. Не съм с спид. О, не мога летят, ти това знаеш. Чакай, ще паузирам. Пак се върнахме. Аре, летиме. На къде? Къде си, бе? Бързя. Ето. Айде, На къде? Айде, де. Еми на къде? На където ти искаш. Ами на там. Към празното. Да. Аз ще снимам как правиш шопа. Той с честове или табели ще бъде. Каква е лава там, бе? Чакай да събере лавата. Айде, де. Айде. Вара да го строим някъде тук. Ами тук има неща, още не там. Вече те изгубих. Чай ще... Е тук. Екстра. Ай тук. Аре, снимаме те. Направи повече дьор. За 5 минути ще успееш да го направиш. А? За 5 минути ще успееш да го направиш. Може. Защото... Само постройката обаче. Значи, този май ще трябва да бъде 2 клипа. Еми 2 клипа ще направиш. Ще има продължение. Да.
Така. Що с брадата просто не го направиш. Така, дърво, необработено. Моля, нищо не ти разбирам, бе, човек. Много цепиш. Заради банди тама. Не съм сигурен, че ще стане блестяща, но какъвто тук. 4 минути. Какво? 4 минути го правя? Не. Добре. 4 минути до края на първия клип, защото макса е 10 минути. Ма как гледам ще успееш? Ако не успееш, ще направим втори клип. И това е нашия мини шоп. Така да го снимам отблизо. Вози се. Айде говорим нещо, бе. Снимаме до отблизо. Братле, абсолютно нищо не ти се разбира. Заради банди каме. Какво? Заради банди кама е. Моля? Нищо. И пак не разбрах. Чао се, добре, дами и господа. Така... Следва продължение.